предаването сутрин с нас продължава със следващите ни гости. Директора на Държавния куклен театър в Стара Загора Дарин Петков и Любомир Желев. Той е актьор и режисьор и е награден със специалната награда сега от Международният театрален фестивал в Нови Сад, по който се проведе миналата седмица. Да, здравейте! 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 Добро утро! Добро утро! Няколко са поводите да ви поканя тази сутрин. Единият от тях е този с наградата и участието на театъра в този международен театрален фестивал в Нови Сад. Другия повод е свързан с предстоящата церемония по връчване на наградите Стара Загора, която ще се проведе днес от 17 часа. Кукленият театър е номиниран за колективната награда Стара Загора за култура. Това е втория повод. Да. И третия е предстоящия празник 24 май. Тази седмица даваме отново възможност на хората, които се занимават с култура и с духовност, да разкажат за себе си, да ги видят хората. И така, този разговор да продължава. Ние преди малко говорихме с директора на операта. Така че винаги разговора, свързан с култура, има някои горчиви нотки, но така е с всичко в живота, има от всякакви вкусове. Така че първо честита награда. Благодарим. Благодарим. Да почнем най-напред от най-актуалното, свързано с участието в Нови Сад. Кажете ни как... Може ли само да кажа, че до мен е Любомир Желев, който освен актьор и режисьор от 2 месеца и заместник директор на театъра по художествената и производствената част, али, когато се създават пиесите. Производствената звучи много... Произвеждаме материална база, да. И така, надявам се да ми бъде един добър помощник. В един тон сме, така че всичко и е... И коректив, нали, за бъдещи действия и така. Дано да вървим заедно напред. Значи директор и заместник директора са в студиото на телевизия Загора, да кажем. Разказвайте за Нови Сад. От кой да почнем? Имахме покана, те бяха тук на Пиеро на фестивала. Гледаха спектакъла Хотел, още тогава го харесаха много. Казаха ни, че искат да участваме на техния фестивал. И стана така, че осъществихме това гостуване. Техния фестивал е международен, но е млад. Той е от 3 години се създава. Това е третото издание. Третото издание на фестивала. Театър е достатъчно мощен там, културен институт. Той е еквивалент на нашия младежки театър. Има 2 сцени, много публика, млада трупа и така е театър с така едно респектиращо име и биография. Бяхме много добре посрещнати от колегите. Всички условия бяха на лице, за да може да се изиграе спектакъла. И от тук нататък нека Любо да продължи за как се е случило нататък. Много хубава селекция бяха направили, първо да отбележим, защото наистина имаше много така наречения се едно нов стил, който бавно навлиза, или поне който аз усещам, че бавно навлиза. Ние имахме шанса да гледаме 2 представления, тъй като имаха по 1 представление на ден, т.е. не беше... Не е претъпка на програмата, Не е претъпка на програмата, имаш време спокойно да си изгледаш едното представление. И така успяхме да гледаме Малката Фрида, което беше на хърватците от Загреб, и на Италия, на Червената шапчица, от което бяхме много впечатлени, защото беше детска пиеса, но направена точно в този стил, който, нали, се опитах аз да направя Хотел. Т.е. без думи да се разкаже чрез танц цялата история. Някъде ми се мерна в програмата, извинявай, че те прекъсвам, че мисля, че от Словения представяха Дневникът на Ане Франк или Гриша. Да. Нали? Да. Направим впечатление за главието. Успяхте ли да го видите? Не, те са играли преди нас. Искахме да гледаме и чехите, тъй като имаха много интересен експериментален спектакъл. Но са играли преди нас. А като казвате този нов стил, който навлиза, за него ли говорите? За този, който виждаме и в Хотел? Да, не искам да звуча, нали, много високопарно, но наистина ми направи много хубаво впечатление, че все повече и повече виждам неща без думи, в които деца от втори клас гледат без проблем и наистина го разбират. Тъй като даже ние се очудихме и Дарин, нали, той видя, че след Хотела имахме разговор с деца, които бяха останали. Те наистина бяха от 2 до 6 клас. От 2 клас задаваха толкова адекватни въпроси.
относно, нали, представлението, което означава, че те наистина са гледали много внимателно. И да, бяхме много учудени от това. И както обикновено при нашите деца се случва, като дори с класните си, обикновено са подготвени въпросите. А тук нямаше как да бъдат подготвени. Те гледат за пръв път хотел. Освен тях, салона беше пълен с тая възраст деца и ние много се притеснявахме как публиката ще приеме едно такова произведение, което реално е създавано с мисълта, че ще го гледа възрастен зрител, но се прие чудесно. Децата слушаха внимателно, реагираха истински и накрая тая среща ни очарова. Това щях да питам. Тази среща предвидена ли беше или, не, или възникна не. Спонтанно след спектакъла? След спектакъла просто ни извикаха и ни казаха, ми една група деца, един клас останаха, искат да разговарят с вас, възможно ли? Това случвало ли все друг път? Не. След спектакъл, да? Не. Особено бък на фестивал. Да. Разбира се, веднага се отзовахте, предполагам. Не сте се чудили дълго. Да, стана ми много интересно. Какво ви питаха, какво ви говориха, как се разбрахте? В смисъл, той е лесен, като е чисто езиково, да, сръбския се разбира. Питаха относно, нали, някакви неща, как се случвали вътре, защо, примерно, главата на Елена и стола, нали, се съединяват и то сън, който те преживяват. Относно, наистина, вътре за любовта питаха. Естествено питат и за фокуси, защото на тях им е интересно кое как се случва. Но ми направи голямо впечатление, че наистина питаха много адекватни въпроси за историята. Да. Питаха как е написана, откъде е вдъхновена, питаха историята и така нататък. Как ви изглеждаше на вас в публиката? Вие бяхте публиката, да? Да, ами веднага казвам, че ние тук още тогава се говорихме, че непременно трябва да се опитаме да го представим и на деца в Стара Загора на тази възраст, за да видим как ще го приемат. Сигурни сме, 100%, че нашите деца ще възприемат спектакъла. Защото това, което е вътре спектакъл, отделните му части, тях ще ги вълнува истински. Те може да не го приемат абсолютно, да го разберат целия до край. Въпросът е, че вътре всяко от детето, от публиката, мога да се вземе това, което не го вълнува. Според сегашния му етап на развитие. Но за деца 5-6 клас, 4-5-6 клас би било чудесно и ние непременно ще поканим такива ученици при нас. А до сега не сте го играли пред българска публика на такава възраст? Не, го играем вечер. Са, сърбите ви провокираха очевидно да пробвате. Да. Добре, а как смисъл, каква беше цялата... Това е конкурсна програма, нали? Точно, да. Да. Самата церемония как мина? По излъчването на победителите, наградите? Най-семпла, нормална. Обикновено в европейските фестивали точно такива с церемониите. Няма помпозности, няма президиуми, изкарани големи, да. Там, нали, много речи, хора, да. Всеки. Да, двама-трима казват по две-три слова. Журито обаче специфичното, което при нас правилно не става, и бихме могли да го въведем, че журито... Не виждаме тук част. Да, има и човек от журито. Един от водещите, жената е човек от журито, колежка. Ето го тук на екрана, да, може да го видите. И тя, като съобщи наградата, чете мотивите на журито. О, това е изключително важно. Да, чудесно е. Защото всеки е гледал, всеки има своя камбанария, от която оценява това, което гледа. Но когато чуя и мотивите на журито, вече сякаш се... така канализират се нещата, наместват се. Разбираш защо журито е отличило даден актьор или даден спектакъл или дадено режисьорско решение. И така е по-коректно и по-честно според мен. По-открито е. Нещо, което може да се привнесете във фестивал. Да, разбира се, да. Още следващото издание ще го направим. Да, ги аз за първи път виждам такова нещо. В смисъл на награди, да има обоснование наистина защо даваме тази награда, да. И на база на какво. Ние част от тези мотиви ги разпространихме, както се казва, да. Веднага. Да, още същата вечер. Предимството на технологиите, да. Все пак. Да. Няма да тъпим само негативи от технологиите. Много така, добре, че... да. Много добре мотивирано е мнението на журито за нашата. Своеобразен анализ на, да, на това, което ги е впечатлило, за кратко, да предпочитат точно, точно Любо Желев за носител на такава, да. Специална награда. Да. А ти как при тази
тази награда, въобще цялото това преживяване в Сърбия? Цялото преживяване в Сърбия като цялост, но да е много хубаво. Аз не съм ходил никога в Сърбия, никога през живота си, но определено да, много ми хареса. Едно висат е малко не е типичната Сърбия. Да, това всички ми казаха, че не е типичната Сърбия, но въпреки това, нали си имаш и типичните сръбски неща. А относно наградата, по-скоро ми беше странно. Не съм очаквал, докато колегите, нали, те бяха сигурни, че нещо ще се случи. Но пък за мен е някакво щастие това, че това, за което се боря и това наистина, за което горя вътрешно, има някакво, нали, и отвън има някакво признание, което са видяли и ме направило впечатление. Точно така изглеждаше на видеото като човек, който е изключително изненадан. Да. Ами да, да, аз винаги не отивам с никакви шокиран очаквания. Каквото се случи, случи. Това е... За мен е важно, че се показва. Безспорна, важна част в колекцията от награди на театъра, нали така? Да, разбира се, това дава едно самочувствие в театъра. На всички. Да. Не само на случая неговата лична награда, защото така може да се каже. Тя е за всички. За целият дух на театъра. Променя се духа, променя се... очите стават други, когато бъдеш оценен. Дали е международно жури, дали е България, нали, няма значение. Въпросът е, че защото в изкуството обикновено, като правиш нещо, винаги има колебания. Никога не можеш да бъдеш категоричен. Да, това е истината, ето ве, 2 и 2, 4, заповядай. Няма такова нещо. Зрители са различни, вкусовете са различни. И когато получиш оценка, от, особено пък от колеги, това е така, те изпълва с гордост, с удовлетворение и знаеш, че си вървиш в пътечката по твоята истинска пътечка. Как ви изглежда сега театъра вече като заместник директор? Понеже стана дума, обявих. Как ми изглежда театъра? Той съвсем отскоро е да. Ами, само да довърша, веднага след като... Понеже вече беше обявен като заместник директор, сега полагате и такъв въпрос. Само да довърша, официално след като слязох от... като ми дадоха наградата, тъй като аз, в принцип, много рядко изразявам някакви така по-вътрешни емоции, все едно ме е срам, тъй като е много лично, и благодарих наистина за това, че са ми дали шанс и че ми стоят зад гърба, което за мен е много важно, защото много рядко се случва някой наистина да ти седи плътно зад гърба и да ти казва спокойно давай. И така. Да усетиш подкрепата всъщност, това е. Да, да. Важното, което дава театъра като усещане за общност, за едно семейство. Точно. Предполагам, това е изключително важно, особено за хора с творчески професии, които имат нужда от такава закрила, така да кажа. Да, което прелива сега и в следващия въпрос. Обаче следващия въпрос вече, да. Театъра как изглежда вече като не като актьора, като менеджер, така да кажа. Е, много така звучи това. Еми, заместник директор как звучи? По-добре ли? Добре, заместник директор. Ми, имам предвид, че театъра, виждам в момента как наистина почва да се развиват много добре нещата. Ако наистина погледнем малко по-обширно и при, нали, всяко ходене на фестивала, сверяване на часовник, наистина смея много така твърдо да заявя, че театъра държи много високо ниво спрямо всичко, което се случва навън. Защото ние, нали, все пак това е международен фестивал и се виждат и други представления, кой как действа, какви неща правят. И как се вика, това се сверихте, взети, часовник, да. Сверихме часовника и доста здраво държим темпото напред. Това е посоката. Проверихте. Да. Официално проверихме посоката. Това е. Да. Вървим се по собствения път на развитие театъра, затова сме се отличаваме от всеки друг куклен театър. И продължаваме да се опитваме да правим неща, които ги няма тук. Точно за това исках да кажа, да продължа разговора с предния гост и говорихме за въпросите, които очакват хората на културата, на духа, които си задават непрекъснато, има ли смисъл от тях, къде се намират, правилно ли са нещата, които представят на публика, лесния начин ли да изберат или да се придържат към по-трудния, но по-качествения. Ами, с две думи, да, и друг път сме говорили с вас, че общо взето гледаме да не се влияем от вкуса на публиката и винаги да бъдем една-две крачки пред нея. Тоест да представим нещо, което тя не очаква, че може да види в
нашия салон, като влезе. Защото ако започнем да заявляем по вкуса на публиката, просто наистина може да стане много по-лесно да създаваш всичко, много по-лесно да пълниш салони. Но това вече е отговорност на самите хора, които работят това. Ние не работим това. Даже и детските ни спектакли ги правим така, че да, като се отвори завесата, децата да срещнат един различен вкус на художника, на режисьора, които са раждали на тази идея. След това тя намерила своя еквивалент на нашата сцена. Тоест не тая звукова среда, не тая визуална среда, която има навсякъде, а едно вълшебство, което може да се случи само при нас със сцената. И винаги трябва да бъдем напред. Никога не трябва да се водим по вкуса на публиката. И мисля, че това е един от факторите за нашата уникалност като театър. Много важно нещо, което казахте. И благодаря за това. Ние не работим това. Много ясно трябва да си даваме сметка кой какво работи. Може би това е да. В основата на всичко. Ние нямаме такива въпроси. Такива въпроси не възникват дали има смисъл или не. Да, човек единствено, трябва да е наясно, когато беше да, страшното преживяване за всички ковида, когато бяхме затворени, тогава на мен специално са минали такива въпроси през главата. Какво правиш, има ли смисъл, когато първо тебе те махат, нали, затварят. Но в момента, в който започне един нормален живот, такива въпроси няма, защото ти се отдаваш на това, което работиш, работиш го истински, честно, всеотдайно, колкото можеш, развиваш се и изобщо, а пък ако трябва да обосновим какъв е смисъла, естествено, че има изключителен смисъл има, велик смисъл има да се занимаваме с това. Може ли да... Тоест, искаш ли да добавиш нещо към това? Да, че ти каза дали за лесния или трудния начин. Да. Трудния начин е рецептата за израстване. Лесното е просто защото ми е удобно и съм си в рамчицата и аз знам какво да правя, за да съществувам просто. Нищо повече да не добавяме към това предлагам, да. Да. Добре, няколко думи за наградата Стара Загора. Ами, наградата Стара Загора... Номинираме сте за колективната награда, да, колективната за култура. Да, награда да кажа, за, да. За култура. Та, индивидуалната да. Беше за, за Анелия Димитрова от Прима балерината на кукли... На, да, индивидуалната на, за... Да, за Старозагорската опера. За нашата колежка. Тя е за индивидуалната. За колективната сте... За Тайната на Ленхен. Да, имаме номинация за пиеста Тайната на Ленхен. Ще видим, нали, какво ще бъде на церемонията, която дали ще вземе наградата. Или, да, кажа, да, но тази да. Пиеса, да не забравяме, че тя получи Икар на 27 март. Това е една много голяма атестация за качеството на пиесата. Изобщо тая година тръгва така високосна с доста награди. Освен Икара за Ленхен, имахме и награда на Министерството на културата за менеджмент на театъра. След това дойде от Сърбия, нали, наградата. Сега тая номинация за награда Стара Загора, която никак не е маловажна за нас. Изобщо не е маловажна. Коя поредна награда Стара Загора ще вземе кукления театър? Поредна номинация за награда... Не съм ги броил повече. Трета, да. Повече. Може повече. Четвърта, пета, да. Повече са от 3-4, да. В годините даже... Пазим статуетките, в началото беше един чудесен Пегас, сега е друго изображение, нали, на наградата, забравя какво беше сега съвременното. Така че имаме награда Стара Загора, но си ги пазим и се гордеем с тях, защото нашата функция основно е да работим тук, на територията на Стара Загора, за хората от Стара Загора, за нашата общност. Така да... Което се да. Е, нали... Признание от старозагорци, че това, което правиш, има смисъл за тях и искат да продължават да виждат това нещо. Напълно, напълно, как да кажа, адекватна награда. Това е, може би, най-високата награда от местно ниво, на местно ниво. Да, в областта да. На културата и образованието. Точно така е. И наистина тя е абсолютно адекватна на нивото, което показва всъщност Кукления театър. И то се съизмерва и с другите награди от другите институции, фестивали и така нататък, които сте спечелили. Така да завършим с това. Какво предстои всъщност сега? Очакваме премиерата на приказката Рибара и златната рибка с режисьор Свети Пеняшки.
и художник Елена Цонкова. Вероятно, началото на юни, ще има готовност, нали, да я покажем на нашите малки зрители. А след това на голямото събитие, което ни очаква, е поредната творческа лаборатория, която ще започне на 21 юли, мисля, че бе. 20 юли, да, началото на август. На юли, юли до 3 август. 3 август. Да. И темата ще бъде без корени, което е безкрайно дълбока и всеобхватна тема. И също време заковава в десетката, да. Да, да. Отново с екипа на Весела Кунчева, Марията Голомехова, Милен Апостолов, които ще бъдат менторите в тая лаборатория. Добре. Така да завършим с очакването за връчване на награда тази вечер в 17 часа и с предстоящи много наситени събития също на сцената на Държавния куклен театър в Стара Загора. Благодаря ви още веднъж и хубав празник ви пожелавам. Благодаря, щастлив празник, празник на всички. Днес е и свети свети Константин и Елена, това забравихме да кажем. Честити да са имениците всъщност, които също са много. Така приключваме с днешното издание. Успешен ден ви желаем.